Представям си го като много силен, много мощен, много мускулист мъж, който е с почти съвременни и естетични пропорции. С огромни мускули, разбира се. Ето тук долу виждате гербът на кръстоносците и мечът, който той забива в гербът на кръстоносната империя и олицетворява, разбира се, пленяването на Балдуин Фландърски, който е заведен в Балдуиновата кула. И като казваме за Балдуиновата кула, ще завъртя малко работата, ето така, за да видите тази женска фигура. Много пъти ме питаха, защо зад фигурата на цар Калоян има жена? Ами зад всеки велик мъж има жена и зад него има такава. Съпругата на Калоян се предлага на император Балдуин, като тя иска да стане императрица на Константинопол и тя да му помогне да избяга, след което пък той, разбира се, отказва като рицар на честа и тя представя, когато Калоян след поредната победа е пиян, тя му представя версията по точно обратен начин, той е дал това предложение, след което Калоян му отрязва ръцете и краката и го хвърля през крепостните стени. Но това е легенда. В крайна сметка легендата пък е една от най-интересните и вълнуващи неща и това още повече засилва харизмата на българския цар.